Ето виждате в момента в средна кула кошарите на Румен и на Тодор, кирливите, екареса, цялата улица е в лайна. Овчи, ето отгоре като започнете, ето вижте, да видите нашите русенци, кметове, не знам си какви екареса на Тодор и на Румен, цялата улица е в лайна. Ето тази вода, колко е чиста. Пак и вода. Ето от тяхните кошари и лайна, какво върви по цялата улица. Ето, гледате много хубаво, зато и правя е този клип, да видят нашите кметове. Ето, само лайна овчи по цялата улица, Елисавета Багряна. От Агликина поляна, като започнем, ето, от Агликина поляна идват, от лайната и само по цялата улица стъпаме у лайна овчи. Е, до кога ще ги търпим те с тяхните лайна по цялата улица? Ето, гледайте, това са само пекня от овцете. Урината, по-просто да ви кажа, е урината от овцете, пекнята. На господата кметове на град Русе, да го видят много хубаво, е това нещо. Ето на къде отива. Ето, виждате много добре. От Натошко и на Румен, двамата хубавци, дете има 200 овце и ги гледат в населено място. Дали имат право да огледат тези 200 овце в населено място? Дали има такъв закон? Ето, лайната, пекнята. Е, къде са, вижте. Вижте какво става. Урина от животните. Ето. Ето по цялата улица, нагоре отива, ето към тях. Ето, нагоре. Ето, ето тя с хубавите лайна на целия град Русе, да го дадат кметовите.